Добре дошли в The Bulgarian Street 3.0. Тази версия ще открие две основни механики, първото от които е радиалмението, а втората третото око. С тези две неща комбинирано може да правите всичко. Можете да подхранвате законно вашите интереси чрез бюрото на труда или безброй други работи, които може да приемате из цялата карта на щата. Разбира се, ако не бихте се починили на работа от 9 до 5, отново щатската карта предлага друг вид активности, от които да се възползват. Все пак внимайте, защото град разполага с много силно звено офицата на полицията, което не сдържа своите скрупули и притежава нови играчи, с които да ви натика и задържи зад решетки. Ако по някаква случайност се нараните физически, винаги може да разчитате на местните лекари, които ще дадат при първа възможност. Ако пък няма такива, се чувствате свободни да откриете превоз до болницата и да се запишете за лечение. След като натрупате финансови активи, ще можете да си купите луксозна кола и да я паркирате пред луксозната си къща, или пък да си купите някоя дупка и да паркирате поредната заграда кочина в убития ти гараж. Ако пък намирате нормалните автомобили с кучи, винаги може да наследите двигател, в който и да е автомобил, да му сложите турбо, може би дори нитрометан или пък и не класически спирачки. За малко да забравя. Сега ще видите около 5% от автомобилите в тази версия.